Как да увелича времето за самостоятелна игра, ма пита една майка. Тя буквално е вързана за мен, споделя майката. Ако детето не може да остане в стаята само, докато вие в другата стая нещо правите, това е сигнал за висока тревожност при детето. Това трябва да се изяснява откъде. Ако детето просто не се заиграва само, може би просто не умее да си играе. Често ние възрастните си мислим, че играта идва от само себе си. И щом детето държи количка в ръцете, би трябвало да съсети, да си я вкарва в гаража, да прави състезания с колички, да се поставя в ролята на монтьор и да я ремонтира. Ами, не. Учете децата да играят и подкрепяйте тяхната увереност. Често тревожните родители отглеждат тревожни деца.